Вие някога ли сте се чувствали задушени от някой, който изглежда, че има тотален контрол върху вашите емоции? Субтилната манипулация и постоянната принизяване в нарцистична връзка могат да бъдат опустошителни. Днес искам да споделя с вас мощна техника, която може да промени тази динамика само за 24 часа. Техниката на неврологичната тишина. Този подход не става въпрос за отмъщение, а за възстановяване на вашата сила и спокойствие. Нека разберем заедно как това работи и как може да ви освободи от този токсичен цикъл. Първата работа, която трябва да разберете, е, че нарцистът се храни с вашата емоционална реакция. Всеки вик, всека сълза, всеки момент на уязвимост, всичко това е гориво за тяхното его. Те я процъфтяват във вашата болка и несигурност. Но какво ще стане, ако спрете да храните този цикъл? Какво, ако вместо да реагирате, просто се оттеглите от емоционалната битка? Това е същността на неврологичната тишина. Представете си следното. Вие сте в разговор, в който нарцистът започва да атакува, принизявайки вашите мнения и чувства. Какво се случва в повечето случаи? Вие се чувствате принудени да защитавате своята позиция, да се борите с вълната на манипулация. Въпреки това, когато решите да не отговаряте, когато изберете тишината, се случва нещо невероятно. Нарцистът става объркан. Какво се случва? Защо не реагирате? Те не знаят как да се справят с липсата на вашия отговор. Тази тишина не е знак за слабост, а мощна форма на емоционален самоконтрол. И ето каква е ключовата точка. Когато замълчите, вие не само разоръжавате нарциста, но и започвате да възстановявате своето умствено пространство. За тях тишината е непозната територия. Те нямат ключа, за да влязат в това място на спокойствие, което вие създавате. През следващите 24 часа можете да приложите техниката на неврологичната тишина. Започнете да наблюдавате взаимодействията си. Когато се появи подигравателен коментар или критика, поемете дълбоко въздух и не реагирайте. Нека тишината говори за вас. Това не означава, че се предавате, а че избирате да не влизате в тяхната игра. Със всеки момент, в който мълчите, потвърждавате собствената си сила и автономия. Сега това може да бъде предизвикателно. Може да усещате натиска да отговорите, да оправдаете чувствата си. Но запомнете, това е вашето пътуване. Всеки път, когато се отказвате да реагирате, създавате безопасно пространство за себе си. Нарцисът може да се опита да увеличи натиска, но истината е, че те нямат контрол над вас. Струва си да се замислите за това. Какво се случва, когато откажете да бъдете марионета в техните ръце? Когато мълчанието се установи, започвате да забелязвате промените в динамиката. Нарцисът може да стане враждебен, но също така може да се почувства безпомощен. Те не са свикнали да нямат контрол над ситуацията. И това само по себе си може да предизвика безмълвна паника от тях. Докато оставате устойчиви в мълчанието си, започват да се случват и други неща. Може да почувствате как тежестта се отдръпва от раменете ви. Усещането за свобода, която идва при това, че не трябва повече да оправдавате емоциите си пред някой, който не ги цени, е несравнимо. Започвате да осъзнавате, че животът може да се живее без постоянната валидизация от някой, който никога не е доволен. И тук се случва трансформацията. Не само, че дестабилизирате нарциса, но също така се пренастройвате емоционално. Позволявате си да бъдете човекът, който винаги сте били, свободен от веригите на токсичността. Това не е лесно и всяка стъпка може да изглежда като битка, но запомнете, че това е война, която си струва да се води. Сега искам да помислите за собствения си живот. Имате ли моменти, в които сте реагирали на провокация, на критика? Как се почувствахте след това? Какво бихте искали да промените в тази динамика? Неврологичното мълчание може да бъде ключът за трансформирането на тази връзка. Като избирате да не реагирате, не само разоръжавате нарциса, но и установявате нови стандарти за себе си. В края на тези 24 часа можете да осъзнаете, че вече не ви е необходима нарцисистът, за да валидира вашето съществуване. Силата е във вашите ръце и вие можете да изберете как да я използвате. Техниката може да изглежда проста, но последиците са дълбоки. Вие не просто променяте начина, по който се свързвате с нарцисиста, а също така променяте начина, по който се виждате. Когато размислите за това, не забравяйте, че това пътуване е за вас.
То е за възстановяване на вашия глас, ваше пространство и ваше достоинство. Прилагането на неврологичната тишина не ви предпазва само от токсична връзка, а също така ви отваря към нови възможности. Свободата започва с избора да не подхранвате токсичността. Сега, преди да завършим, искам да ви помоля да продължите тази размисъл. Какво ще правите от тук нататък? Как ще прилагате тази техника в живота си? Какво означава за вас да възстановите емоционалната си сила? Помислете по тези въпроси и бъдете отворени към промените, които това може да донесе. Техниката на неврологичната тишина не е просто стратегия, тя е път към емоционално освобождение. Това е начин да се свържете отново с себе си и да се откъснете от хватките на нарцисистка връзка. Избирайки тишината, вие избирате мира и този избор е ваш. Неврологичната тишина също ви предоставя възможност за саморазмишление. Отдалечавайки се от цикъла на емоционалните реакции, вие започвате да чувате собствения си глас. Можете да осъзнаете колко много сте се губили сред манипулациите и критиките. Какво наистина желаете? Какви са вашите истински чувства? Често, в нарцисистка връзка, вътрешният глас е заглушен от нуждата да угоди или да избегне конфликти. Сега, като избирате тишината, вие отваряте пространство за това глас да се появи отново. Опитайте за момент да си представите какъв би бил животът ви, ако не се тревожехте постоянно за мнението на нарцисиста. Как бихте се чувствали, ако можехте да изразявате емоциите си без страх от репресии? Това е мощно размишление, което може да извади наяве много прозрения. Може да осъзнаете, че вашите нужди и желания са валидни и че не е нужно да се извинявате за тях. Това може да бъде освободително и е важна стъпка към емоционалното възстановяване. С течение на времето, докато започнете да се чувствате по-комфортно с тишината, може да забележите, че нарцисистът може да се опита да привлече вниманието ви по по-фини начини. Те могат да използват вина, жертва или дори чар, за да се опитат да обърнат ситуацията. Важно е да помните, че това е част от техния играч. Като устоявате на тези тактики, не само запазвате позицията си, но и укрепвате емоционалната си автономия. Ключът е да останете фокусирани върху себе си и вашите нужди, без да се поддавате на опитите за манипулация. Освен това, техниката на неврологичната тишина може да отвори вратата за нови динамики във вашите отношения. Когато отказвате да влезете в цикъла на емоционалните реакции, можете да започнете да привличате хора, които уважават гласа и емоциите ви. Края на краищата, като се цените, изпращате ясно послание на света. Заслужавате да бъдете третирани с уважение. Това е положителен цикъл, който се самоподхранва и с всеки изминал ден се доближавате все повече до живота, който наистина желаете. Но разбира се, това пътуване не е линейно. Ще има дни, в които изкушението да реагирате ще бъде силно. Може да се почувствате изморени, демотивирани или дори оплашени. В тези моменти не забравяйте целта си. Попитайте се, защо започнахте това пътуване? Какво е на карта? Тези въпроси могат да ви помогнат да останете силни и да пренасочите енергията си към самообгрижването и самоутвърждаването. И не забравяйте, че неврологичното мълчание не е окончателно решение за всички проблеми в нарцисистки отношения. То е мощен инструмент, но истинското освобождение може да изисква и други форми на подкрепа и действие. Можете да обмислите терапия, групи за подкрепа или дори четене на книги, които обсъждат токсични отношения. Тези подходи могат да допълнят вашето пътуване и да предложат нови перспективи и стратегии. Докато продължавате да практикувате неврологичното мълчание, може да започнете да забелязвате промени не само в собствения си живот, но и в начина, по който нарцисистът реагира на вас. Те могат да станат по-агресивни, но също така могат да започнат да се отдалечават. Когато осъзнаят, че вече нямат контрол върху вашите емоции, много нарцисисти губят интерес. Това е динамика, която може да бъде болезнена, но и освобождаваща. Свободата може да дойде с цената на емоционална болка, но това е болка, която си струва да понесете. Докато напредвате в това пътуване, не забравяйте да празнувате всяка малка победа. Всеки момент, в който отказвате да реагирате, е стъпка към вашата емоционална свобода.
Всеки път, когато ви позволявате да усещате своите емоции, без нуждата от външна валидизация, се свързвате отново с себе си. Този процес може да бъде бавен, но всяка стъпка е потвърждение, че вие сте в контрол на своя живот. Замисляли ли сте се колко много пъти сте пренебрегвали собствените си нужди заради нарцисиста? Колко пъти сте се чувствали малки, незначителни или невидими? Като прилагате неврологичното мълчание, не само че възстановявате гласа си, но и утвърдете присъствието си в света. Това е истинската същност на трансформацията. И докато навигирате през тази нова реалност, не забравяйте, че не сте сами. Много хора преминават през подобни изживявания и свързването с други, които разбират вашата болка, може да бъде успокояващо. Споделянето вашите истории, да чуете опитите на другите и да намерите солидарност, може да бъде мощен начин за укрепване на вашата устойчивост. И така, преди да продължим напред, искам да помислите. Какво означава за вас емоционалната свобода? Как си представяте живота си без оковите на нарцисизма? Тези въпроси могат да ръководят вашите размишления и да ви помогнат да визуализирате бъдеще, в което вие сте главният герой на собствената си история, свободен от веригите на миналото. Продължавайте смело по този път на трансформация. Неврологичната тишина е само първата стъпка в посока, която може да доведе до дълбоко и трайно овластяване. И не забравяйте, истинското освобождение започва, когато решите, че заслужавате да бъдете щастливи и обичани за това, което наистина сте. И докато напредвате по този път, е важно да признаете, че неврологичната тишина не е магическо решение, което ще реши всичките ви проблеми наведнъж. Това е съществена стъпка, но истинската трансформация изисква серия от действия и размисли, които трябва да култивирате с течение на времето. Това, което е важно тук, е упоритостта и желанието да се свържете отново със своята същност. Става въпрос не само за дистанциране от нарцисиста, но и за приближаване до себе си. Помислете за живота си извън тази токсична връзка. Какво бихте искали да правите? Какви са вашите мечти, вашите страсти? Неврологичната тишина може да отвори вратата за тези размисли. Когато заглушите външните гласове, които ви обезценяват, вашият собствен глас започва да отеква. Можете да откриете интереси, които са били погребани под тежестта на манипулацията и критиката. Това може да бъде толкова просто, колкото отново да откриете хоби, или толкова дълбоко, колкото да промените напълно посоката на живота си. Също така е съществено да търсите подкрепа. Разговорите с приятели, семейство или дори терапевт могат да донесат яснота на вашата ситуация. Споделянето на вашите опити и слушането на историите на другите може да помогне за утвърдване. Вашата нова перспектива. Често оставаме толкова затънали в нарцистична връзка, че губим представа, че съществуват и други начини за свързване, където уважението и емпатията са нормата. Вие заслужавате това. И най-важното, вие сте способни на това. Освен това, докато практикувате неврологично мълчание, можете да осъзнаете, че нарцистът няма да се откаже лесно. Те могат да засилят тактиките си за манипулация, опитвайки се да обърнат ситуацията по различни начини. Това може да включва жертването, при което те се поставят в позиция на пострадала страна, или дори опити да привлекат вашето внимание чрез крайни поведения. Основното е да останете фокусирани върху собственото си благополучие. Не допускайте да бъдете засегнати от тези опити за емоционален контрол. Помнете, че създавате безопасно пространство за себе си. Докато се отдалечавате от този цикъл на реакции, можете да започнете да преживявате нови емоции, които преди са били подтиснати. Яд, тъга и дори радост могат да се проявят по начини, които не сте очаквали. Важно е да позволите на тези чувства да излязат на повърхността. Те са част от процеса на изцеление. Не само, че се освобождавате от нарциста, вие се освобождавате от версия на себе си, която е била оформена от очакванията и манипулацията. И докато си позволявате да чувствате, не забравяйте, че е нормално да имате трудни дни. Ще има моменти, когато може да почувствате желание отново да реагирате, да оправдаете емоциите си или да търсите валидация. В тези моменти е от съществено значение да помните своята цел. Питайте се, какво наистина искам за живота си?
Този въпрос може да бъде мощно ръководство в моменти на слабост. Отговорът може да ви преориентира и да ви напомни за пътя, който сте избрали. Важно да се обича отново себе си е важна част от това пътуване. Може да звучи като клише, но е истина. Когато започнете да се разпознавате като достойни за любов и уважение, започвате да променяте разказа на живота си. Самолюбието е форма на съпротива срещу нарцисизма. Като се цените, не само че укрепвате себе си, но и изпращате ясно послание на света, че няма да приемете по-малко от това, което заслужавате. Междувременно, запазете фокуса върху постиженията си, колкото и малки да са те. Всеки път, когато отказвате да реагирате, всеки път, когато избирате мълчанието вместо скандал, афирмате вашата сила. Това може да не бъде видимо за другите, но е значителна лична победа. В края на деня погледнете себе си и признайте напредъка, който сте направили. Това създава положителен цикъл на самоутвърждаване, който може да укрепи вашата емоционална устойчивост. И не забравяйте, че това пътуване не е само за дистанциране от нарцисиста, но и за повторно свързване с живота, страстите и мечтите си. Като прекъсвате с токсичността, отваряте пространство за нови преживявания и по-здравословни взаимоотношения. Светът е пълен с хора, които могат да ви подкрепят и ценят. Когато се отдалечавате от това, което вече не служи, давате място на това, което наистина има значение. Затова продължавайте да практикувате неврологичната тишина, но също така си позволете да изследвате нови пътища. Попитайте се какво ме прави щастлив и какви са мечтите ми. Това може да ви отведе до място на обновление и надежда. Емоционалната свобода не е просто цел, а начин на живот, който можете да култивейте всеки ден. И като го правите, не само че трансформирате собствения си живот, но също така ставате вдъхновение за тези около вас, които може да преминават през подобни ситуации. Всеки крачка, който правите, е утвърждаване на това, че сте достойни за мир, любов и щастие. И това пътуване, макар и предизвикателно, може да ви отведе към бъдеще, което никога не сте си представяли, че е възможно. Затова продължавайте смело. Вие сте на правия път и заслужавате всичко хубаво, което животът има да ви предложи. Докато продължавате това пътуване на самооткритие и практикуване на неврологичната тишина, е важно да признаете, че предизвикателствата просто няма да изчезнат. Може да се сблъскате с дни, в които желанието да реагирате ще бъде неустоимо. Онези моменти, когато нарцисистът изглежда, има способността да ви накара да се чувствате малки, незначителни и неспособни да задържите позицията си. Тук идва важността на развитието на солидна основа от самообслужване и самообич. Това, което правите със себе си в моментите на слабост, може да определи успеха на вашето пътуване. Ако се чувствате натоварени, помнете, че това е напълно нормално. Процесът на емоционално освобождаване не е линеен. Той е изпълнен с възходи и падения. Когато се сблъскате с натиск да отговорите или да оправдаете емоциите си, попитайте се: какво ми е нужно сега? Този въпрос може да бъде мощен ориентир. Понякога това, от което се нуждаете най-много, е време далеч от ситуацията, миг за дихание и повторно свързване с собствените си емоции. Саморазмишлението е мощен инструмент. Отделете време за себе си, за да почувствате, да разберете какво става вътре във вас. Много хора чувстват точно това, натиска да отговорят, да се оправдават. Но, избирайки тишината, не само че устоявате на манипулацията, а и утвърждавате своята достоинство. Вие казвате на нарцисиста, че вашите емоции са валидни, че не ви е нужна тяхната валидация, за да се чувствате цялостни. Това може да е трудна концепция за усвояване, особено ако сте прекарвали много време, чувствайки се зависими от тяхната валидация. Но с напредването на... Когато продължаваш да практикуваш тази техника, започваш да осъзнаваш, че вече не се нуждаеш от нея. Подходящо е да се замислиш за това, как би изглеждал животът ти, ако не търсеше постоянно одобрението на някого, който не се интересува от теб. Когато си позволиш тази свобода, отваряш пространство за нови възможности. Започваш да се преоткриваш, да разбираш какво наистина има значение за теб. Неврологичната тишина не е просто техника за справяне с нарцисист, а начин да се свържеш отново със своята същност. Сега си представи себе си в ситуация, в която нарцисистът отново се опитва да те провокира. Поемаш дълбоко дъх, припомняш си своята сила
и отказваш да влезеш в играта. Какво чувстваш в този момент? Това е възможност да се наблюдаваш, да забележиш как тялото ти реагира на мълчанието. Може да усетиш облегчение, свобода, която не си изпитвал отдавна. Това чувство е твоето ново състояние на съществуване и ти заслужаваш да го изживееш напълно. И докато оставаш твърд, започни да забелязваш малките знаци за промяна. Нарцисистът може да се опита да засили тактиките си, но това не означава, че трябва да отстъпиш. Това е игра на власт и ти започваш да разбираш правилата. Като не реагираш, всъщност създаваш пространство, в което манипулацията не може да процъфтява. Това е значителна победа, стъпка напред към твоята емоционална свобода. Освен това, докато навигираш в тази нова динамика, можеш да забележиш, че взаимодействията ти с другите хора също започват да се променят. Когато цениш и уважаваш себе си, това се отразява на начина, по който другите те третират. Започваш да привличаш хора, които разпознават твоята сила и автентичност. Това е положителен цикъл, в който се обграждаш с индивиди, които наистина се грижат за теб и не се опитват да те манипулират. И не забравяйте, че дори и в хода на този процес е от съществено значение да се грижите за психичното си здраве. Ако почувствате, че ситуацията става непоносима, помислете за търсене на професионална помощ. Терапевт може да помогне да изясните чувствата си, да разберете по-добре преживяванията си и да развиете нови стратегии за справяне с нарцисиста. Терапията не е признак на слабост. Тя е мощен инструмент, който може да предложи нова перспектива и да ви помогне да се почувствате по-силни. По време на това пътуване може да се сблъскате с моменти на съмнение. Вътрешният глас, който ви казва, че не сте достатъчно силни, че не можете да се справите с ситуацията. В тези моменти си припомнете, че вече сте направили значителни крачки в посока на свободата си. Всеки път, когато отказвате да реагирате, всеки път, когато избирате мълчанието, вие се потвърждавате. Казвате си, че заслужавате мир, че сте достойни за любов и уважение. И докато продължавате да практикувате неврологичното мълчание, започнете да изследвате нови начини на изразяване. Това може да включва писане, изкуство, медитация или всякаква дейност, която резонира с вас. Позволявайки си да изследвате чувствата си по различни начини, вие можете да откриете нови аспекти на себе си. Креативността може да бъде мощна форма на освобождение, позволявайки ви да обработвате преживяванията си и да намерите ново значение в живота си. Накрая, не забравяйте, че емоционалната свобода не е дестинация. Това е пътуване. Докато напредвате, продължавайте да празнувате постиженията си, без значение колко малки са те. Всеки момент, в който стоите стабилно, всеки ден, в който отказвате да реагирате, е победа. Вие сте в контрол на живота си и това е нещо извънредно. Продължавайте напред и бъдете уверени. Може да откриете, че по време на това пътуване практиката на неврологичното мълчание става основна част от всекидневието ви. Това не означава, че ще станете безгласни или ще се откажете от изразяването си. Напротив, това е възможност да създадете пространство, в което вашите емоции да могат да текат свободно, без намесата на нарцисист. Тишината в този контекст е мощен инструмент, който ви позволява да наблюдавате вашите реакции и да ги пренасочвате по-съзнателно. Помислете за взаимодействията, които имате с нарцисиста. Често те са като игра на шах, където всеки ход е внимателно изчислен. Когато решите да не реагирате, вие променяте правилата на играта. Нарцистът може да се почувства изгубен, без да знае как да продължи, и тази несигурност може да бъде един от най-големите подаръци, които можете да си направите. С всеки момент на самообладание, вие не само се предпазвате, но и се укрепвате. Сега си представете, че сте в ситуация, в която нарцисистът се опитва да ви върне обратно в цикъла на манипулация. Той може да използва сладки думи, празни обещания или дори да се опита да предизвика вина. Важно е да помните вашата цел. Не позволявайте да бъдете повлечени от тези тактики. Като запазвате тишината, вие не се отдалечавате само от него, а също така се приближавате до себе си. Това е момент на лична сила. Докато се ангажирате с тази практика, можете да започнете да осъзнавате, че вашите емоции стават по-ясни. Може да осъзнаете, че преди сте били толкова потопени в драмата, че не сте могли да идентифицирате какво всъщност чувствате.
Неврологичната тишина ви позволява да направите това разграничение. Започвате да разбирате разликата между емоциите, които са ваши, и тези, които са били наложени от друг човек. Това е освобождаващо. И докато ставате все по-съзнателни за вашите емоции, започнете да изследвате какво всъщност означават те. Какво се опитват да ви кажат вашите реакции. Гневът, който чувствате, може да бъде сигнал, че вашите нужди не са удовлетворени. Тъгата може да показва, че се отдалечавате от това, което наистина сте. Позволете си да изпитвате тези емоции без осъждане. Те са част от вас и заслужават да бъдат признати. Тишината на нервната система също може да създаде възможност за вас да се свържете отново с интуицията си. Често в отношения с нарцис вътрешният глас е заглушен. Но когато практикувате тишина, започвате отново да чувате този глас. Задайте си въпросите: какво наистина искам и как мога да се грижа за себе си по-добре? Тези въпроси могат да отворят врати към нов начин на живот, в който не просто съществувате, а процъфтявате. Ако вече сте преминали през това, ще разберете, че промяната може да бъде неудобна. Нарцисът може да не реагира добре на вашето ново и уверено поведение. Те могат да се опитат да усилят тактиките си за контрол, но запомнете, това е знак, че правите нещо правилно. Като не реагирате, вие дестабилизирате динамиката, която те винаги са използвали, за да ви контролират. Това е победа, дори да не изглежда така на пръв поглед. С всеки изминал ден може да се чувствате все по-силни и способни да се справяте с тези ситуации. Струва си да помислите по този въпрос. Как се чувствате, когато осъзнаете, че имате силата да решавате как да реагирате? Това осъзнаване може да бъде повратна точка. Вие вече не сте на милостта на емоциите на нарциса. Напротив, вие сте контрол над собствената си наратива. Но е важно да запомните, че тази практика не е универсално решение. Тишината на нервната система е инструмент, който можете да използвате в комбинация с други стратегии. Докато задълбочавате този процес, обмислете да проучите техники за самообслужване, които резонират с вас. Това може да включва медитация, физически упражнения или дори занимания с хобита, които ви радват. Тези моменти на самообслужване са съществени за укрепване на емоционалната ви устойчивост. Докато се отдавате на тези практики, може да започнете да забелязвате промени във взаимодействията си с другите. Когато оценявате и уважавате себе си, това се отразява на начина, по който другите ви третират. Започвате да привлича хора, които признават силата и автентичността ви. Този положителен цикъл се самоподхранва и всеки ден се чувствате все по-обграден от здравословни взаимоотношения. И разбира се, ще има дни, в които може да се почувствате склонни да се върнете към предишното поведение. Това е напълно нормално. Промяната е процес и прекомерната самооценка може да бъде пречка. Вместо да се критикувате, практикувайте само състрадание. Попитайте се: какво бих направил за приятел, който преминава през това? Този подход може да помогне да смекчите само критиката и да донесе чувство на спокойствие в трудни моменти. Друга важна част от това пътуване е да научите как да поставяте граници. Неврологичната тишина може да бъде ефективен начин да запазите тези граници, но е от съществено значение да знаете къде са вашите. Какви поведения не сте склонни да приемате? Като поставяте ясни граници, не само защитавате емоционалното си пространство, но също така изпращате ясно послание на нарциста, че няма да търпите повече манипулации. И докато напредвате в това пътуване, е съществено да имате търпение спрямо себе си. Трансформацията не става за една нощ и всяка малка стъпка има значение. Може да забележите, че когато поставяте граници и практикувате мълчание, започвате да се чувствате по-силни и по-уверени. Това не означава, че нарцистът няма да се опита да ви манипулира отново. Всъщност, това може да бъде етап, в който те засилят опитите си. Тук е моментът да потвърдите позицията си. Запомнете, че сега имате инструментите да се защитите и че всеки път, когато отказвате да реагирате, вие се утвърдявате. Това е победа, която заслужава да бъде отпразнувана, тъй като представлява вашето развитие и решителност в търсенето на по-здравословен и пълен живот. Преди да излезете, направете сега две неща. Абонирайте се за канала и включете камбанката, за да получавате следващите съобщения. И споделете това видео с някой, който трябва да го чуе днес. За да продължите, гледайте следващото видео.
То вече е в картите и също в описанието.